Доста били от този синок е, бе? 29. Кой е? Кой е? Този синок. Айде, Огейм форум. Що правиш ти, бе? Те имаше едно геймер. Да му дойде. Те Гокче Огеймер. Те Краш Огеймер. Уни 11, Уни 12 и Уни 2. И Уни 2. Добро место държи, ама. Слаб е малко. Дай ни къде спикат нас тук по егите. Дръжи Гокче, пали ли не. Стика ни тук нас, пачки има. Тук сме ни. Бега не си. Да, поздрав Огеймер. Я с фотогенче ме не може. Пали го ложко, безо лошо дете. Дай се малко на бакоти. Няма толкова. Това е глупавка. И добро, дечки, това беше... За днешния Огейм форум. Утре повече. Утре повече. Чао, Пейн, чао, Разоблейд. Айти Джестик. Кой друг имаше? Нигер, легендата и на него ми тъгнува. Силвер Сурферо. Чао, Джаймър, чао, Кат. Айде, на по-големи ти ще скари тук. Айде, къде, много той ми дойде от най. Бажи ти някой да поздравяш, мислям, Лошко. Нямам кой да поздравя. Няма по-големи. Ти да кравата, он те тебе сосоли да кравата. Олите, ударите. Мене Аекс не сосоли, ама ки го Гел, обечам за това. Гел. Ти сакаш звезда да видам втора галактика. Я съм го, защото... Имам звезда, я имам и на Аекс, ме си да къде ще ги солам. Гел, трябва да се буди. Тя бута име, че ме тъме работа. Ама има отпуск си попели това. Абе, ако не ке има и две. И да що фото има? Това е легендата. Го издубил. Гокче. Нахме се малко. Говоря, че академон. Абе, дай някой път ли час да продавай. Ако не му е... Георги, оставаш на YouTube. Защо да не? Оставаш на кружда. Това е... Ама тук е виде. Това е гейм форум, бе, човече. Дел, да гледам Тук е виде какво е добро. Добро, нека ме снимаш. Дишава се, Оле, яко. Те го шинаш, Гокче, овай, играло гейм, ама слабак е, да не кажуваме. Топ 3000. Много съм личен, беги. Това е чомбе, демонче. Лошо дете, знаете го спад. Доста беше, я мисля, не. Ета по форуму. Чекай да ви покажем околината, дека я работам. Я да снима убичка. Чекай бе, бегай канцата. Те канцата там. Екология. Да не покажем околината Дай ми екология снимай тук. Оста. Здраво, дечки. Дай економия снимай тук. Иначе и овие двете там ще ходят по пато и они огейм играят, да знаете. И, ай, чао. Екология, бе. Они са Лени Таша на двойката и она, ко се викаше? Медуза Сайчев. Медуза Сайчев. Леле. Медуза, тай Машко. Ебе, кажи чао, Гокче. Мани рака. Машко е. Рака, бе. Рака. Чите по форума, ти видиш кого е причил. Ай, почитай на това на други. Чите какви така Машко. Кой? Медуза. Нема връзка. Я ли стана? Вчера. Това мора да се фане. Тай. И тия играт. Не, ти не играт. Ти играт. Не играт, ама ки играт. Извинявайте. На... Кобе. Моля, Платят се от тук, от отбраната е. Много отбрани има. да, плахна съм, бе. Дай уйди си да коментарни малко. Антибалистики, бе, какво? Да. Яко отбрана, защото се правя човече, мора да бега. Трябва да направим една се Огейм форум. Абе, ки име на Сулю хиляди? Дай, сухарите там. Сухарите. Стара да студио. Да се баним. Да, изкарахме направим. Човече! Да, Гьо, какво беше това? Чакай, бе. Знаеш какво прави? Дай да продавим малце... Вика, дай да продавим малце... Зимница. Не, антибалистичка е то. Сравнена тази интерпланета. Айде, люди, навалите. Док има. Къд нема, еби га. Кое? Мала щитна. Мала щитна.
Покажи плазмата тамо, компирите. Малко сипнаме. Не, плазмата дай. Дела доста беше, бе. И доста беше. Изгледат цели. Пак изкисти за мен, Добре, ај, доста беше. Ај пусти носа. Пусти носа. Да не правим така. Легал, дай да видам. Запитам, бе. Абе, дай не си легал, бе. Дай да питам. Кој знаш што снима? Ама нема снима, бе. Лингур бего. Горе че кака. Спани го јемо. Спани го. Пау! Оу! Иначе, ово е кралскиот стол. За лингуриле. Беге, бе. Спани го, вика мани. Те си до минути ли снима? Абе, школата ти пък и ми снима. Стой! Кажи. На стоп, другарче. Много пари за филмови. Дека, на карајо. Смајал. На карајо. Само да знаете да ту што видите све игра о гейм. Точка ба. Епа, чао Чомбе за гудбај. Чао Лошко за гудбај. Човече, чао за гудбај. Краш мислам. Зомби, чао за гудбај. Сними го малко. Снимано. Гецо, чао за гудбај. Гопче, чао за гудбај. Ваци, чао за гудбај. Дай ни игра, бе! Чао и од мене.